ще връча първия мандат на най-голямата по численост парламентарна група в понеделник. И се надявам времето да бъде, което дадох допълнително, да е било оползотворено по най-добрия начин. Както имате да коментите в изборния кодекс. Имаше и средносно заседание, слушате и химна на него. Как ще коментирате всичко това, което се случи в парламент? Ще наложите ли дете? Така, когато призвана да няма конфликти. Когато текстът на новоприятият закон постъпи в президентската институция, ще бъде разгледан най-детайлно и ще се произнесе. Как гледате на налагане на вето според вас с връщането на хартиената бюлетина? Как гледате на възможността вие да не участвате при назначаването на шефове на служби? Има такова законодателно предложение. Аз мисля, че несъстоятелно партията, която сама реши да се асоциира с промяната, да настоява връщане към порочният управленски модел. До неотдавна службите за сигурност бяха под прякото ръководство на ръчно управление от министър-председателя. Сега ни предлагат да се узакони корупционният комфорт. Благодаря. Списъкът за въоръжение, което бих могли да предоставим на Украина, бил готов за бъде информация с теко към медии. След като е готов, ще трябва да постъпи в Народното събрание. Благодаря ви.